След юбилейните чествания на Гершвин и Бърнстейн, тази година отпразнувахме и 90 години от рождението на академик Марин Големинов. Произведението, свързвано най-често с неговото име Нестинарка, бе играно на сцената на Летния театър. Диригент на танцовата драма бе Камен Големинов, а хореографията и режисурата маестрото за трети пореден път повери на професор Петър Луканов. Нестинарка, единство между българския танц, класически и съвременен балет, всеки път изглежда по нов начин, въпреки че съществува повече от 50 години. За маестро Марин Големинов всичко започнало, когато прочел разказа на Константин Петканов, написан сякаш за либрето. Това е произведение, излязло от чернозема на България. Цял живот съм търсил българското не от шовинизъм, а от чувство за стил. И въпреки че Нестинарка е вече стара мома, радваме това, че още привлича хората, сподели за произведението си Марин Големинов.